Грешно ли е наистина да оставим малка светлина за слепите кучета на родителите ни, докато те пътуват далеч от дома? Тези стари животни са живели с нас десетилетия и сега очите им не виждат почти нищо в тъмното. Затова всяка вечер палим една слаба крушка зад къщата, за да могат те да разпознават пътя си към леглата без страх от падания или сблъсъци с мебели. Вчера обаче всичко се промени драстично, когато един нов съсед насочи ослепяващо мигащо светло право през моите прозорци, превръщайки нощта в хаос. Съпругът ми веднага излезе да говори с ядосания мъж, но той беше явно пиян и не можеше да чува разумни думи. Твърди гордо, че се е преместил тук само защото няма достатъчно светлина около него за съня му. Дори друг наш съсед ни моли наскоро да угасим външните лампи, казвайки, че ги пречи в спалнята си. Понякога ние самите забравяме да изключим осветлението след 8 часа вечерта и то остава включено цяла нощ. След инцидента мъжът угаза и светлината за малко след, но аз се страхувам от повторение на подобни ситуации или отпадания на кучетата в пълна тъмнина. Трябва ли да купим тежки щори и да затворим прозорците завинаги? Или просто трябва да обясним ситуацията с повече търпение, за да разберат колко е важно това за животните? Страхът ми расте всеки ден, когато гледам как с кучетата се блъскат в стените и не знаят къде са. Те имат нужда от малка надежда във вечния мрак на старостта си. Не искам да ги оставя сами в тъмнината само заради капризите на хора, които не разбират нуждите им. Може би трябва да потърсим помощ от общината или ветеринарен лекар за съвет, как да решим този проблем без конфликти с хората около нас. В края на краищата животът на тези стари приятели е по-важен от комфорта ни в момента. Трябва да намерим баланс между нуждите им и спокойствието на квартала, но това изглежда невъзможно сега.